протести на такситата в София, исканията им да се върнат стоянките по ключовите места в центъра на София. Сега подробности от Стефан Борисов, който е на място. Стефане, добро утро към теб. Добро утро, добро утро, Ани. Ние се намираме на една от вече премахнатите стоянки. Интересното е, че тя не е на реорганизираното движение на булевардите Патриарх Евтими и Витоша. Ние се намираме на кръстовището на улица Джеймс Балчер с булевард Черни връх. Както виждате, и зад мен има таксиметрови шофьори, които са тук, за да изразят своето недоволство от премахнатите стоянки. Те обясняват, че само в рамките на това кръстовище местата за паркиране на таксиметрови автомобили са били близо 10, но какви са техните проблеми? Защо настояват те да им бъдат отпуснати такива места за таксита? Ще попитаме сега Красимир Цветков от Националния таксиметров синдикат. Доброто, господин Доброто. Цветков. Обяснете какъв е проблема? Защо са премахнати първо тези стоянки? Няма обяснение защо са премахнати, но факт е, че 21 стоянки, 21, обърнете го наопаки. Да, виждаме в момента в знак на протест вие слагате и табела за стоянка. Всъщност, колко са били стоянките? 68 бяха в зона център и зона първа. Това е широкия център на София. От тях 21 са тотално премахнати. Само тук, в този участък, липсват 3 от стоянките. Това беше стоянка съгласно описа на общината. Отсреща местата срещу поликлиниката бяха 4 места и на кръстовището на Джеймс Балчер и Бигла още 4 места липсват. Премахнати са без каквото и да е обяснение, а продължават да фигурират на хартия в списъка към общинската, последната актуална общинска заповед за определяне на местата на таксиметровите стоянки в София. Все още не сме направили анализ на липсите извън център и широк център на София, но и там цифрите са страшни. Добре, а когато няма стоянка и автомобилите са паркирани така на плотното, както в момента, вие подлежите на глоби, предполагам? В момента тук е обявен безсрочен протест. Това е една от 131 локации в София, на които сме обявили безсрочен протест, и за времето на протестното мероприятие няма как да ги санкционират, защото тези коли участват в протеста колкото си искат. Но по принцип, ако не е такъв случай, всичките тук подлежат на санкция за това, че спират нерегламентирано. Докато не се реши този проблем, ние ще определяме, ще обявяваме всяка една таксиметрова стоянка за локация на протест, за да не могат да търпят санкции. Това е нашия отговор на общината, докато не се реши проблема. Непрекъснато общината обявяваме... Какво ви казаха за липсващите стоянки? Обещаха ли ви срок, в който да може? Вчера общински съветници казаха, че до 2 месеца ще бъде решен проблема. За вас този срок нормален ли е? Не, абсолютно не е нормален. Значи може да се разруши цялата централна инфраструктура за 2 дни, но трябва 2 или повече месеца, за да се завинтат няколко знака с гайка номер 17. Това е абсурд. Това е пълен абсурд. Значи няма как да го приемем това. Искаме незабавно да се сформира работна група, тя да почне да работи веднага. Още вчера да започне да работи, за да се реши този проблем и момчетата да спрат да търпят санкции, да могат да работят нормално. В крайна сметка, те си предплащат данъка за тези стоянки. Общината изрично се е ангажирала черно на бяло, че средствата от този данък ще отиват за инвестиции за таксиметрова инфраструктура, за изграждане и поддържане на стоянки. Ние виждаме как те се харчат за разрушаване на стоянки и за правене на какво ли не е друго, но не и за решаване на техния проблем. Ние сме внесли 26,5 милиона до края на 23-та година във вид на данък само за София, и тези пари с постъпленията от 24-та ще надхвърлят 31 милиона. С тези пари мисля, че бихме могли да си купиме всичките стоянки в града, че даже и да ни останат да си харчиме. Ако не могат да ни решат проблема, да ни върнат 31 милиона, ние ще си купиме стоянките от общината. Добре, да минем и към таксиметровите шофьори. Добро утро. Ще ми кажете ли, вие санкционирани ли сте, когато паркирате на вече отменените стоянки? Аз лично не съм санкциониран по простата причина, че не спирам на места, които са удобни за клиентите. Да ви обявам да спирам по улички малки, за да не преча на движението и да не бъда губяван.
Добре, а какво е предимството да има стоянка? Един път за вас, може би, предполагам и за вашите клиенти. Казахте, че в района на само този квартал има много стоянки, сега има само една. Каква е трудността за клиентите да ви намерят по този начин? Основно трябва да ходят и ни търсят, както казах, когато спрем по малки улички, те са принудени да обикалят и ни търсят или да си поръчват на адрес такси. Няма удобни локации, където да излезат, като тук изход на квартала, виждате сутринта хората тръгват на работа, търсят таксиметров превоз, трудно ни намират, когато няма таксиколонки. Добре, да ви попитам до кога ще продължи вашия протест? Докато има някакво ясно решение на нещата, защото това наистина от години проблема е сериозен. В момента, ако няма протест, аз дори имам фиш на това място за спиране. Наистина е сериозен проблем, защото когато ти изчакваш клиента, мисъл, нямаш адрес и нещо, някъде все пак трябва да спреш да изчакаш. Наистина, както каза и колегата, плащаме по 900 лева на година алтернативна, който дори се предплаща. Отделно, за да получиш стики разрешително, ти плащаш данък в общината местен, плащаш НОИ, НАП, всичко трябва да си изряден платец към общината, за да получиш за следващата година. И на практика не е коректно, ние нямаме дори, няма къде, дори химическа туалетна няма за таксиметровите водачи. И някакси ние постоянно сме под прицела на полицията, защото ние постоянно сме в нарушение по този начин, когато се решиме от местата, които трябва да ползваме. А на практика ние наистина си плащаме за това нещо. Добре. Много ви благодаря. За нищо. Това е ситуацията с напрежението, което е предизвикано от таксиметровите шофьори заради липсващите стоянки и премахването му от общината. Те обявиха, че са в безсрочен протест. Днес, както вие споменахте, е втория ден. Предстои да видим кога общината ще ги чуе и протестните действия ще спрат. Благодаря ти, Стефан Борисов, с информация. Както видяхме, таксиметровите шофьори поставят наново знаците на стоянките, които общината премахна. Останалите акценти следват.